Фалстарта в борбата за седмото място бе удар по амбициите на Ботев Пловдив. Особено на фона на победното начало на плейофите за ЦСКА 1948. Сега двата фаворита в групата се изправят един срещу друг в Пловдив. Кой ще направи крачка към участие в плейоф за Европа? Вижте на 6 май понеделник от 20:15 по Диема Спорт HD. Загубата в дербито на Северен Лондон още боли за феновете на шпорите. Следващия им гост е тим със съвсем друг ореол, други цели и друга класа. Предстои ли обаче все така напрегната битка? След шампионите, сините от Лондон. Последната домакинска среща на Форест може да бъде скока към спасението или крачката към пропастта. Гледайте на 11 май, събота. Тотнъм Бърнли от 17. Нотингъм Челси от 19:30. По Диема Спорт 2 HD и Диема Спорт 2 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. След серия забележителни резултати навън, Манчестър Сити е длъжен да постигне максимума и в Западен Лондон. Миналия месец топ отбори като Нюкасъл и Ливърпул си тръгнаха с победи от Крейвън Котидж. Но със сигурност Марко Силва и тима му ще дадат максимума си срещу шампионите. Гледайте Фулъм Манчестър Сити. 11 май, събота от 14:30. По Диема Спорт 2 HD и Диема Спорт 2 4K. Аугсбург изпраща брилянтен сезон и в последното си домакинство все още може да си постави смели цели. Но пък госта му е самия символ на смелостта и прогреса. Топ сблъсък от юга на Германия. Аугсбург-Штутгарт. Петък, 10 май от 21:30. По Диема Спорт 3 HD и Диема Спорт 3 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. Най-големият магазин. 5000 продукта. 1000 секс аптека. 2000 секс играчки. За жени. За мъже. 500 BDSM аксесуари. Персонално обслужване.